в този YouTube клип ще видим нещо по-различно от нормалното ежедневие, а именно какво е да си пътна помощ, какво е да работим с кран и как се вадят коли от канавки. Ще ви обясня всичко, което знам за пътната помощ, също за работата с кран, и ще ви обясня защо е важно да избираме лицензирани пътни помощи и какво ще спечелите и как да ви излезе пътната помощ безплатна. Още малко. Оп. Да, още малко. Айде, още малко. Айде, стига. Започваме с ежедневието на пътна помощ. Отиваме тук да видим наш колега и приятел, да видим той какво прави. Но ето, разминаваме се с него. Човека вече е фанал кирията, а ние отиваме да пием кафе. В днешното видео ще ви запозная и с ремонтите, които са необходими да правим при условие, че имаме пътна помощ с кран, а именно ремонта на хидравличните цилиндри. Отиваме при Жорката Георгиеви СГ, за да видим какво е направил с нашия цилиндър. Тръгваме си от майстора, на който бяхме оставили хидравличния цилиндър. Каза, че утре ще е готов, така че деня ни е в момента свободен. Отиваме да измием едно от камиончетата и да го прекараме на технически преглед. Ето ни на автомивката. Тук е и магазина на Автокраси, от който може да си закупите всякакъв вид кружки, авточасти и каквото ви е необходимо за автомобила. Започваме с миенето. И така, вече сме готови, измихме камиончето, отиваме да пием едно кафенце, докато се изцедат капките да не капат на човека по главата, и отиваме да минаваме технически преглед. Ето ни в пункта за прегледи, мини този красавец. Минахме прегледа успешно, машината е готова за работа.